Здравейте, приятели! Включвам се от 12:48, 10 август, понеделник, с моята компания. Тук сме пред болницата. Все още, защото чакаме да излязат резултатите и да ги вземем. Направихме на Бебчо ехограф на коремните органи и пълна кръвна картина. И сега чакаме. Към 1:30 ще станат готови резултатите. И после трябва да се качим до Хипократ и доктор Крумов отново, за да ни даде амбулаторния лист. Тук съм на мястото, което преди година разбрах, че съм бременна с ето този маник. Ето. И сега той е тук и седи с мен. Ако има нещо интересно, ще се включа пак. Добър ден! Включвам се от 3 часа след обяд. Изследванията излязоха отдавна. Добри са, слава Богу. Нямаме проблеми с Бебчо. Всичко е наред. Преди малко бяхме в Хипократ при доктор Крумов, защото трябваше да ни даде амбулаторния лист и снимките от ехограф. Аз да му занеса пък изследванията, кръвната картина. Измерихме Бебчо. Надал е 7 кг и 300 грама. И сме доволни и си тръгваме. И ще минем през супермаркет Жизел да си напазаруваме. Ще ви снимам и оттам какво ще си вземем. И така. За сега, чао! Тук е адска жега, направо не се диша.
Така, ето го пазара от супермаркет Жизел. 2 броя хляб. Маргарин Томи с вкусно масло. Още пюрета за малкия. Сладки. Така. Фанта Спрайт. Закуска с кисело мляко и крънч. Йогурт полски. 2 броя мляко борчвор. Пак на борчвор кисели млека, но с протеин. И разни тук вафлички, десертчета и вафли камен. Забравихме най-важното. Шпек Бургас. И това е пазара. Добро утро, приятели! Включвам се от колата. Само да ви кажа колко е часа. 9 часа и 1 минута. Да намаля музиката. Ние с Бебче се събудихме много рано, може би към 7. И не можахме да си легнем пак. Затова слязох долу, оставих го при мама и излязох до центъра, защото трябваше да напазарувам още неща. И какво взех? Взех 4 хляба, взех един чипс лото. Ето, тук донесох покупките. Ето такъв, със сол. Хляба няма да го показвам. Взех си закуска, пица и една малка фанта. Ето тази. Екзотик фанта. Днес ще имам гости. Ще имаме гости вкъщи. Сестра ми ще дойде с племенниците ми. Ще се видим, че не сме се виждали от много време. И нямам търпение. Така че тръгвам, защото няма време. Тръгнах вече. Прибирам се, както казах, защото няма време. Тя ще ми се обади всеки момент и ще тръгнат към нас. Аз трябва да поизчистя вкъщи, да подредя, да пусна една прахосмокачка, да освежа малко и да си ги посрещна. Така че гаскам вкъщи и така. Кажете зеле! Зеле! What? Излезнахме в заведение. Къде е бебенцето? Доброто. Включвам се от 7:36 сутринта. 13 август, четвъртък. Вчера не съм се включвала цял ден. Момент. Да. Здравейте. Кажи здравейте. Не се включвах вчера цял ден, защото имах гости. Както казах, сестра ми беше на гости с племенниците и реших да им обърна внимание на тях. И затова не съм снимала. Не исках да ги притеснявам.
Иначе си правихме снимки, тиктоци, такива неща. Излизахме, бяхме си вкъщи, пихме си кафе, говорихме си, слушахме музика, беше си забавно. И така. Днес се предполага, че ще ходим на лом. Ако има нещо интересно за снимане, ще снимам. До после. Оправям се да излизаме. Отиваме на лом. Това ми е аутфит. Сложих си от парфюма на Скандал. Ето, такъв маничък е. Айде, фокусирай, де. Номер 304. Сложих си слънцезащитата на Нивея. Очилцата. И оправяме косата. И тръгваме. Здрасти! Взех си едно кафенце от машината. Кафе със сметана. И сме тук пред ДКЦ Лом. До болницата имаме малко работа. Мама там трябва да се оправи някакви документи при доктор Макавеева, мисля, че беше. И ние с Бебчо я чакаме и аз докато я чакам си пия кафенчиче. А Бебчо си играе. Привет от 1 часа и 12 минути. Тук си хапваме сладоледче да се охладим. Напазарувахме от супермаркет Жизел, както винаги. Бебето иска сладолед. Ето плика до мен. Ще ви покажа после какво сме напазарували. Изяждаме сладоледа и тръгваме към вкъщи. До после. Привет, приятели! Включвам се от 3 часа и 7 минути след обяд. Да ви покажа какво сме си напазарували от супермаркет Жизел. Ето така. Започвам с бульончетата на Маги. Те са така в големи опаковки. Взех за Бебчо тези бульончета. То пишеше колко са вътре, да. 8 купчета са вътре. Едното е пилешки бульон с зеленчуци, а другото е бульон с зеленчуков вкус. И ще му правя супички да си хапва. Следващото нещо е Бочко детски течен сапун. Ето такъв с екстракт от морски минерали. Да. Следващото нещо е 4 кенчета бира Ариана. Да. Светло.
Ариана Светло, на вашето внимание. Защото си попиваме така. Няма начин. От време на време е хубаво да си пине човек. Какво лошо има? Взех му още 2 нови пюренца. Едното е на Ганчев, другото е на Гербер. Този на Гербер е нежни нежни зеленчуци. Другото е ябълки и кайси с овесени ядки. По-скоро е десерт. Ето го. Този телефон само пада. Лото с масло. И хляб, черен и бял. Тоест типов и бял. На Симит си взимаме така най-често. Защото са повече грамажи и ни стигат. Ами, какво да кажа? Това ни е пазара. Днес беше скромен пазар, защото си имаме почти всичко. Да ви кажа колко струва всичко това. Така. Общата сума е 14 евро и 38 цента. Ето я тук. Да. И това е. Сега какво ще правя? Пускам си музика на моята уредбичка и започвам да си чистя отвътре, да си подреждам, да си чистя, да си освежа. Това ми доставя удоволствие, караме да се чувствам уникално след това, че съм си почистила и съм си освежила и съм си оправила и мога да си релаксирам. И ще си направя кафенце, ще си седя и ще си се отпусна. Но първо ще изчистя, ще си отдам всички сили и така нататък в чистенето. Аз обичам да чистя, обичам да си подреждам, обичам всичко да ми е подредено, направено, красиво. И така, да не губя време повече, да започвам. И ако има нещо интересно, ще се включа пак. Ако не, ще се видим утре. Общата сума на продуктите от 10 август, когато пазарувахме, понеже забравих да ви снимам, за да ви кажа колко струваше всичко, и го снимам сега. Та, общата сума за тогавашното ни пазаруване на 10 беше 31 евро и 42 цента. Показвам. И така. Както казах, започвам да чистя, да не губим време. И ако има нещо интересно, което ще се случи днес, ще ви снимам. Или ако имам нещо да ви кажа. Ако пък не, ще се видим утре. Хайде! Здравейте! Добър ден! Включваме се от 14 август, петък. Колко е часа? Точно 10 часа. Бебчо спи.
И се спряхме пред магазин Dilara Fashion. Той сме в град Лом в момента. Отново. Аутфита ми за деня. Секси мама. Беб спи. Седнах си тук с Бебчо. Другите влязоха в едно магазинче да разглеждат дрехи. В мол център отидоха. Ето там сега ще ви покажа. Ето там. И Бебче, той все още спинка. Сладко, сладко. И общо взето е това. Понеже на 29-ти братовчет ми ще прави кръщене на сина си, т.е. на моят племенник Теодор. И моята майка и баща ще са му кръстници, защото и на сестра му Лидия също са кръстници, която видяхте във видеото. Теодор също го видяхте. И се подготвяме с хубави костюми, дрехи, рокли и така нататък. Пазаруваме си. Иванчо се събуди. Иванчо! Иванчо, виж ме! Иванчо! Да, забравих да кажа. Купих моето тази пандичка. Вижте колко е сладка. С розови очички. Вкусирай де. С розови очички. Много сладичка. Купих моя. Вижте го. Да, ние все още чакаме да излязат моите хора от мола. И така. Къде? Мяу! Ето го. Ай, Мангас ли бе? Аз как тай? Учила? Здравейте, хора. Включвам се от колата. Аз съм Бебчо. В момента е 1 часа. Аз съм си тук в колата седя с Бебчо, защото не ми се ходи по жегата повече. Свършихме си работата, която имахме да свършим. Свързана с моя племенник Теодор. Нали, трябваше да му купим дрехи там за кръщенето. Така трябва, в принцип, такава е традицията. Кръстника купува на детето, което ще кръсти. Свършихме тази работа, обикаляхме магазини. Преди малко ядохме и те си тръгнаха. Ние останахме, защото имаме още малко работа. Сега мама отиде с тетка ми до Пощенска банка, мисля, че беше. Имаме си работа, нали? Мама има работа. Да заплати, да внесе вноската по кредита и си тръгваме след това. И аз реших да остана с Бебчо в колата, защото не искам да го нося по тези жеги. И аз и без това го нося на ръце, а количката също е при нас, обаче той в количката не седи. И за това си останахме с него в колата.
До вечера сме на рожден ден на моята племенница Илияна. Ако има нещо интересно там, ще снимам. И общо взето това е. Оставям ви, защото Бебчо май е гладен. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Добро утро, приятели! Включвам се от събота, 15 август, около 9 без 10. Направих си едно фрапенце студено в любимата ми чашка. И сега ще направя една Бебчо закуска. С банановата млечна каша приключихме и сега давам от същата, нали, марка Слънчо, но млечна каша с ябълка, банан и манго. От вчера му я давам, сега ще го направя отново. Давам му от 2 дни вече и пюре от зеленчукова супа, от картоф и морков. И му понася добре. Хапваше си го без проблем. Купих му, нали, вие вече видяхте, когато ви показвах пазаруването, новите продукти. Купувах му по няколко пюренца всеки път, когато ходя, да си има. И плодови, и с зеленчуци. И всеки ден по-малко ще му давам. Днес ще видя какво пюре ще му дам. Там към обяд или след обяд ще видя. Но всяка сутрин му давам кашичка. И така от време на време му даваме и ние каквото ядем. Нали, съобразяваме се какво, що. И така общо взето, днес сме на светец на моята племенница Лидия. Братовчет ми също и той има светец. Те са на една дата, но различни случаи. И общо взето няма какво да снимам днес. Ще отидем там, но ще си бъде лично между нас. Ще си говорим, ще си седим. И няма какво толкова да снимам, така че мисля да приключим този влог до тук. И да ви го кача. Така че, ако ви е харесал този влог, не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото, да коментирате, да натиснете камбанката, за да ви излизат следващите ми видеа, които ще качвам. И не забравяйте да бъдете добри, да правите добро, да бъдете обичани и да бъдете готини. Чао от мен и до следващото видео!